Здравейте с рубриката ФКТ Еспресо, в която правим последяване на опитите за бързи преминавания по маршрути в България. Вероятно сте разбрали, вчера в късния следобед в 16:30 по маршрута Ком Емине стартира Петър Христов. Така, Петър може би не е познат, поне за мен не беше много познат до миналата година, когато той направи опит по маршрута Е4 и се справи доста добре. Резултата му миналата година беше 4:13. Предвид, че нямаме огромна гъстота на опити под 5 дни по маршрута Е4, може да кажем, че този опит е доста силен. Още повече, че доколкото знам, той не е бил сам по време на този опит, т.е. съобразява се с други хора и така нататък. Но това е моята информация за него. Наистина не знам повече. Имахме съвсем кратък контакт наскоро, от който останах така с впечатление, че е човек, който добре подготвя нещата си, изпипва ги и поради тази причина очаквам, че вероятно ще се справи доста добре с опита, а и самият той е написал, че се е готвил за този опит. Как стартира Петър? В първия си ден, макар може би да се каже по-правилно е първата нощ, защото стартира, както казах, късния следобед. На Петрохан, първият пункт, на който гледахме, мина съпоставимо с трите миналогодишни опита по маршрута, успешни на Христо Иванов, Стоян Стоянов, Пламен Манов. Това загадна, че той ще се движи за време 7-8 дни, в рамките на които финишираха тези три опита миналата година. Малко под 7 дни Христо Иванов, Стоян Стоянов 7 и малко над половина и Пламен малко над 8 дни. Така, къде е в момента Петър? Сутринта в 10:30 той пристигна на Витиня и там направи така най-голямата си до момента почивка, която е час и 45 минути. Спрямо другите опити, тръгването му от Витиня как изглежда към момента, съвсем малко е по-бърз, с 13 минути от Христо Иванов и с 6,5 и 7,5 часа по-бърз от Стоян Стоянов и Пламен Манов. Защо е така? Ами, последните двама вече бяха направили първите си големи преспивания. Стоян на Витиня, а Пламен на Бургаш. Така, преди че опита му е съвсем близък към този момент с опита на Христо Иванов, може да кажем, че Петър вероятно се цели в опит под една седмица, което ще е доста добре, но не зная дали си е поставил точно такава цел, може би някаква така оптимистична, нямам идея. Но опитът му изглежда обещаващ, към момента е силен, пожелавам му успех и най-вероятно ще го следим в следващите няколко дни. Това е за сега, всичко добро!